Продължаваме със строителство, само че свързано със саниране. Здравейте от мен. Отдавна не сме давали отчет за напредък с изграждането по националната програма. Вече може би сте разбрали, че имаме избран изпълнител за първия блок, блок 124 в ЖК Дъбника. За съжаление, неприятно е, че получихме две жалби от двама от участниците, които биха могли да осуетят стартирането на блока, забавянето като цяло на изпълнението на националната програма за кооперация. Тъй като предвид последното постановление на Министерски съвет, до края на 2016 година, ако не завършим всички блокове, които има сключени договори за техническо обследване през 2015, това би могло да осуети по-нататъчното финансиране на блоковете, които сме набрали за саниране през 2016, за изпълнение през 2017. Лично моето мнение като юрист е, че жалбите са неоснователни и двете са абсолютно идентични. Единствено компетентните органи на Комисията за защита на конкуренцията и съответно Върховен административен съд биха се произнесли по-компетентно. Надяваме се в най-кратки срокове и това да не осуети по-нататъчното развитие на строително-монтажните работи по този блок, както и по останалите. Тази седмица ще разгледаме подадените оферти за другите два блока, за които е обявена процедура за избор на изпълнител. Това са Любен Карвелов и Иванка Ботева. Също така в момента на контрол при областна администрация е процедурата за избор на изпълнител на още 4 блока по националната програма. Още 6 предстоят. Тази седмица се подадат за контрол към областна администрация и междувременно ние въпреки всичко не сме спряли да събираме още желаящи, които искат да се включат етажната собственост, както и сме подготвили доста сгради, които ще бъдат ремонтирани по интегрирания план на община Враца. Това са тези сгради, които са с по-малко 36 апартамента. Тъй като енергоефективните мерки са изключително голям приоритет както за община Враца, така и на национално ниво и вече и на световно бих могла да твърдя. Успоредно с националната програма, както знаете, изпълняваме още няколко проекта, по които са предвидени включване на енергоефективни мерки. Това е един проект, който е финансиран с средства по норвежкия механизъм за образователната инфраструктура. Също така по нашата инвестиционна програма предстои граждане на енергоефективни мерки с сградата на общината и други сгради на общинска администрация, съответно регионалната библиотека, концертна зала и така нататък. Въобще ми е изключително интересно като цяло граждането на енергоефективните мерки. Бих искала да уточня, че това не е една самоцел, не става въпрос за един прост ремонт. Това е изключителен приоритет както за гражданите, така и като цяло за правителството и за местната администрация.